Да, чухте Ралица Георгиева, тя пак ще се включи, ще разкаже за себе си, ще разкаже още много интересни неща. Сега вече да ви кажа официално, добре дошли и на здраве с чаша хубаво вино и да ви приветствам с решението, което сте направили да сме заедно днес. Решихме да направим една по-различна женска вечер, споделена, заповядай. Защото просто искаме да правим различни неща. И понеже всички сме свидетели на турбуленциите, в които напоследък ни поставя времето, в което живеем, ние като три домакини, както виждате, сме на различна възраст, в различен бранш, но пък ни обединява онази животворяща женска енергия, която носи всяка една жена. По принцип, когато кажем жена, винаги правим връзка с живота, с качеството на живота, с продължаването на живота. И аз съм сигурна, че всъщност случвало ли ви се, на колко от вас се е случвало да влизат в банята с телефона, да ни пропуснат нещо? Предполагам, ми се е случвало. Редовно. Да го потърси Да сме винаги в час. Случвало ли ви се да се храните прави, на крак, хупрени на мивката, на плота, в движение? Със сигурност. Да, това е динамиката, това е съвременната жена, е точно това. И предполагам, много ви е познато, докато говорите по телефона, вие можете да пазарувате, да готвите, да работите, да забърсвате праха, даже да гледате телевизия и да говорите по телефона. Нещо, което е почти невъзможно за мъжете, но жените всички умеем да го правим това. И всъщност на всички ви се е случило да преобръщате графика си с главата надолу, краката нагоре, ако ви се обадят децата или близки ваши хора. Това е част от нашето ежедневие. Но всъщност това е нещо, което ние не забелязваме. Това е част от нашето ежедневие. Аз съм много щастлива, че днес сте тук, защото моето лично убеждение е, че всичко хубаво на този свят започва с жената. Жената е двигател, жената е мотиватор, жената е вдъхновител и понеже така съм ми обещала една много шарена вечер, всичко, което виждате, трябва да се справите с това пред вас. Надявам се да си прикарате добре и искам да ви приканя да се чувствате напълно свободни, да ни прекъсвате, да питате, да споделяте. Това е нашата обща вечер, това е нашето общо случване. Всяка една от вас, знаете ли колко сте, като се огледам в очите на всяка една от вас, колко сте прекрасни всички. Така че наистина се чувствайте като частица от едно общо сътворяване и имайте предвид, че това пространство е направено и за вас. Всяка една може да направи нейното лично случване, да си покани приятели или да даде идея да направим нещо заедно. Това е пространство, което е създадено по време на COVID, когато всички бяхме много изолирани и ни липсваха точно тези живи срещи, това живо общуване. И сега аз ще си позволя да прочета нещо, което просто си го снимах и виждам, че от 2019 година